Днес ще си говорим за нещо, което преди малко повече от една година беше сред най-търсените продукти в супермаркетите. Всички го търсеха, защото знаеха, че е отличен имуностимулант. И всичките бяха прави. Дори на пръв поглед да е обикновен и ненагледен корен, той със сигурност се нарежда сред най-полезните билки на земята, що се отнася до вкусовите и лечебните му качества. Както вече сами се досещате, ще си говорим за джинджифила. Ако искате да научите още полезна информация, посетете линка отдолу.